Защо не мога пък то? Ето там има малко въглища. Дано няма навътре, че... Да, няма. Тък му няма да ходя до там да се качвам. Тук също има въглища. Ама айде тях друг път, че имам да правя друго. Така. Само, че ние откъде дойдохме? Сега. Всъщност ще излезна от тук. Тъпо прасе. Много ги мразя тия прасета. Само грухтат. Какво правиш, бе, приятел? Аре, бе, не мога да те оцеля. Ще го пуща, да. Сега да намеря къде ми беше къщата, че трябва да заобикола. Би трябвало да е от другата страна, ако не се лъжа. Да побързам, че може би скоро ще почне да се стъмнява. Да, не може би, а вече започва. Къде беше тая къща? Лол. Сега мога да се загубя тук? Стига, бе, къде е къщата? Ето там. Май. Не, това са скали. Добре, къде отиде тая тъпа къща моята? Трябва бързо се прибирам, че се стъмнява. Аз сега обаче ще направя едно нещо. Ще импровизирам, обаче аз пък нямам крафтинг тейбъл тук при мен. Затова ще си направя. Така, крафтинг тейбъл. Ще го оставя тук. И сега ще си направя едно легло да преспа, за да стане ден. Имам точно вълна за това. Ето го леглото. И лягам да спа, дано няма нищо. Да, пренощували сме. Сега това легло, всъщност да си пусна малко мъгла, това легло ще си го взема. Крафтинг тейбъл също. И отново продължавам да си търся къщата. Малко гавче стана, че я изгубих, обаче надявам се скоро да я намеря. Аз трябваше да си мина по пътя, по който влезнах в мината, обаче нещо го изгубих. И сега съм в търсене на къщата. Оле. Му. Боже. Къде е тая тъпа къща? Не. Това не е истина. Да си изгубя къщата. Тоест аз да се изгубя и да не мога да си я намеря после. И
затова ще направя следното. Ще влезна пак в тъпата мина. И ще се върна по пътя, по който дойдох. Ако това е той, да. Да, трябва да е. Не, това не е той. Не. Това не е пътя, по който дойдох. Ето тук на... Не. И това не е пътя също. То в тая мина можеш да се загубиш. Къде? Натам ли беше? Тук не съм слагал факли, обаче ще проверя да не би да е тук. Да видим. Не е тук. Пак ще пообиколя малко. Успяхме! Ето я къщата. Този епизод може би ще се казва в търсене на изгубената къща. Всъщност не знам колко дълъг е станал клипа. Ето тая тиква, сега исках да направя нещо с нея. Ще взема един торч. Всъщност първо трябва да взема тая тиква. Да си взема и торча. И сега ще направим ето тая светеща тиквичка. Само да се отдалеча. И тиквичката е станала на фенер. Това може би ще замести торчовете, понеже свети доста повече. Там има малко цветя, тях мога да ги взема за боядисване на вълната. Около май няма. Това да го оставим да расте. Трябва някак по-нататък да си маркирам къщата с малко цветна вълна. Че да не я губа, понеже има пясък в нея. Мисля, че е това. Всъщност ще направя ето така. Още малко ще снимам. Вълната, ако май така се правиш, не знам. Така ли беше? Не. Първо трябва да взема боя. Ето, 6 боя. И май беше ето така. Да. И имам 3 цветни червени купчета вълна. Сега ще направя ето така с тях. Тук ще махна този тъп пясък. Ще сложа червено тук. Аз още няма да си правя прозорци. Тук ще махна ето това. И на негово място ще сложа червеното купче. А пък тук ето взема вълната с това пръста. Ето така и... това е епизода. Надявам се да го харесате. И за следващия път може да напишете като коментар или на лично съобщение какво да ви покажа. Ако може така да се каже. Или какво да правя в следващия епизод. Това е. Спирам тук. Ето. Save and quit title. Това е. Чао.